Знам сърдечен свиден кът. Сред замрели в сън ели, звучен ручей ромоли и лучи стрели трептят. Там в забрава рой пчели своя сватбен танц въртят. Боже, в този цветен път моята вяра укрили. Това беше стих от големия български поет и наш съгражданин Николай Лилиев. Литературният музей в града на поетите преди повече от 22 години остана бездомен. И от тогава уникалните реликви от живота и творчеството на старозагорските автори са складирани в кашони, далеч от очите на хората. Ако искате да помогнете заедно да възстановим музея Литературна Стара Загора, преди да изключите своите телефони за начало на представлението, може да изпратите кратък текст DMS Поет на номер 17777 на цена 1 лев за абонатите на 3 мобилни оператора. Благодарим ви!